Здравейте! Отново сме с нашата рубрика «Животът е пътуване». Днес ще отидем на едно изключително интересно и сакрално място, една от най-старите християнски държави и една от първите държави, която всъщност е приела християнството, а именно Армения. Това е една държава, която е изцяло обградена от планини, изключително интересна, с много хубави природни източници по отношение на своите водни ресурси, не толкова голяма, почти около 30 000 квадратни километра, няма никъде излаз на море, но пък има едно изключително красиво езеро, което се намира в близост до столицата Ереван, а именно езерото Севан. Но нека да обърнем малко внимание на тази наистина изключително интересна столица. Тя се казва Ереван, но може би в далечното минало, когато всъщност градът или по-скоро самата крепост и мястото, където всъщност става основаването на днешната държава, е около 782 година преди Христа. Затова можем да кажем, че Ереван днес е почти на 28 века и на практика е всъщност дори древният Рим е основан 29 години по-късно. Да, самата крепост се казва Еребуни и в последствие с годините тя се, самата дума се променя, като всъщност до днешно време възниква под името Ереван. Това е една прекрасна столица с население около 1 милион и 100 хиляди души и естествено разбира се тласъкът и икономическият напредък, разцвет, културен, туристически и така нататък на цялото лице в Армения. Какво можем да видим там? Всъщност, независимо, че Армения е изключително планинска държава, можем да кажем, че на практика, нали, в много голяма тази част от климата е доста така, бих казала, сух, но във всеки един град, в който отидете в Армения, независимо дали ще е столицата или който да е било друг, със сигурност ще се почувствате като в райска градина. Изключително интересни паркови пространства имат, също така изключително много добре поддържани. Интересното за столицата е, че всъщност абсолютно всички сгради не се налага да бъдат по никакъв начин отцветявани или боядисвани, защото те използват всъщност един естествен природен източник, а именно вулканичният камък. Така всяка една града си има своят бледо-розов или в определен някакъв тип оттенък и това всъщност прави столицата е изключително красива. Интересното е всъщност, което можете наистина да разгледате, това е площадът на републиката, който можем да кажем, че всъщност е изключително голям и 7 основни огромни сгради по принцип обгражда целият този площад, който всъщност, тъй като е бил строен по времето на съветска Армения, е имал изключително огромен паметник, който разбира се е бил на Ленин. След естествено промените, когато всъщност Армения става независима република, всъщност този паметник на Ленин е заменен с друг такъв подобен, огромен по своите размери, който всъщност представлява една жена и всъщност тя символизира майка Армения. Това, което можете да разгледате наистина в столицата е изключително интересно. Всъщност абсолютно всички музеи, както казахме с крепостта Еребуни, където се намира и самият музей Еребуни, създаден 1968 година, дава основанието да разгледаме точно този град под всъщност идеята да се види наистина античността и пълната история на самата столица. Друг интересен момент, в който вие можете да се насладите, това е художествената галерия и всъщност музея, всъщност точно на тези артистични изкуства, където със сигурност можете да видите изключително интересни картини, не само на Тинторето, не само на Рафаело, също така можете да видите много други интересни световно известни класици по отношение на изобразителното изкуство, но също така можете да разгледате изключително много картини на Иван Айвазовски, който е с арменски произход и един от най-големите маринисти, не само в, да кажем, арменската или руската школа, а по-скоро и в света. Другото интересно място, това е една изключително интересна библиотека, която се казва Матен Дарам и всъщност тя носи наслова или може да я видите и под друго име, под името Месроп Маштоц, който всъщност е човека, един от интересните и всъщност изключително важни духовни лица в развитието на културното и най-вече, разбира се, религиозното историческо наследство на днешна Армения. Това е човекът, който създава и арменската азбука. Интересни забележителности, които можете да разгледате, освен самият площад, както споменахме. Всъщност, най-интересното може би, тъй като както казахме, че това е една изключително християнска държава, са нейните манастири. В близост до Ереван се намира един манастир, който се казва манастир Гегард. Някъде може да го прочетете и под името Гегхард. Всъщност, тези манастири са интересни заради това, че те са в буквалния смисъл издълбани в скалата и са абсолютни проходни галерии, където можете да видите изключително много подобен тип монаси, които всъщност живеят така, както са живели още в началото на създаването на манастира, някъде около 12-13 век. Но, ако искате да разгледате още такъв подобен тип манастир, това е манастирът
Татев, който всъщност е също изключително интересен. Той се намира малко вече по-отдалечен от самата столица, но най-хубавото и може би най-интересното, което е да стигнете до самият манастир, е с един лифт, който няма всъщност междинни станции и е най-дългият въжен лифт в света, който е по принцип създаден някъде около 2010 година, ако не се лъжа, и е с дължина около 5 км и 700 метра. Това е всъщност една въжена линия, точно както казахме, без междинни станции и някъде можете, докато се движите, всъщност да виждате пропасти под вас, които са, т.е. вие сте на около 320 метра така, над повърхността и това, което се разглежда като природа е изключително уникално, докато стигнете точно до този манастир Татев. В околностите на Ереван можете да видите и това наистина изключително интересно езеро, което, както споменахме вече, Севан, това е едно от най-големите езера с изключително чиста изворна вода и всъщност това е една от малкото причини. Предполагам, всички сте чували за арменските коняци, които са изключително качествени и още в така времето на политически и не само международни разногласия по същия начин, Сталин е подарявал изключително много отлежал арменски коняк, както на Чърчил, така и на Рузвелт. Така че по отношение на всъщност производството на коняци в Армения, можем да кажем, че те са на едно изключително високо ниво. Интересен факт е също така да разгледате точно как се приготвя арменският хляб, който се нарича лаваш. И другото, което е, че всъщност една от традициите на арменците е, че те никога не сядат без хляб. Освен това, много така предизвикателно може би би прозвучало, но задължителното нещо, което всъщност е хубаво е да опитате да се пробвате да играете на шах, защото шахът е всъщност задължителен предмет в образователната система на Армения и не напразно едни от най-големите и световно известни шахматисти са или арменци, или са от арменски произход. Така че кацайки още най-вероятно на най-голямото международно летище в Ереван, Звартноц, което всъщност означава небесни ангели, можете да започнете с столицата Ереван, която ви дава наистина изключително интересен облик. Не само заради площадата на републиката, не само заради градините, които можете да разгледате и които наистина са изключително много добре подбрани, много добре стилизирани. Всички музеи, които са на ваше разположение в околността на площадата на републиката, а и не само. И нека да не забравяме също в исторически план един друг много интересен паметник. Това е паметникът, който е свързан с геноцида на арменският народ, който продължава до 1925 година. И всъщност това е една много силна черта и все още в исторически план за арменците. Така че има наистина места, които си заслужават да се видят, а също така и в библиотеката, която, както казахме, е посветена на Месроп Маштоц, можете да разгледате наистина уникални ръкописи, които датират на практика някъде от средата на 8 и в началото на 9 век, които са изключително добре запазени и в многото различни исторически така събития, които са се случвали не само в столицата на Ереван, но също така и заобщо на територията на днешна Република Армения. Те са били много сакрални, много стриктно пазени, за да могат днес ние да имаме възможността да ги видим както на живо, така и дигитализирано в съвременните условия, разбира се, на потребителските така интернет технологии, които ни позволяват да бъдем, макар и виртуално, много по-близко до там. Така че Армения е едно къще планински, по-скоро кристал, който задължително е част от така, може би, от интересните места, които човек може да разгледа, защото това наистина е една изключително малка държава, но пък криеща изключително много манастири, много интересни неща, които са свързани с християнската религия, тъй като всъщност, както споменахме, Арменската апостолическа църква е една от най-старите в целия свят по отношение на християнството. И до ден днешен те пазят именно тази сакралност и чистота. А в Ереван е мястото, което със сигурност ще ви допадне, защото то е дава отблясъка на както един стил от миналият век по отношение на политическото си управление, така и вече модернистическият стил, който е характерен по отношение на съвремието си и се набляга на личности, като Сергей Параджанов, където всъщност преди гонен, а сега е изключително много ценен по отношение на своето филмово изкуство, което прави, така че те първа ще се разкриват интересните забележителности на тази прекрасна малка страна, но пък изключително интересна и, разбира се, загадъчна в наше време.